43 години работа. Беше към парът общо взето. Едно интервю преди матча, може ли? Едно интервю преди матча. Както сме играли, те се опитват да ни дърпат. Това в никакъв случай е крайно. 4 гола вкараха си май за лапто време, погледай, че в 8 срещу бяха вкарали 5 гола. Само нямам, наистина не виждам 5 души там, и те да запълнят. Изборът на звездите. Ще трябва да пиеме днес, че са нови. Затичи с малко едно кръгче. Оп. Браво! И сега едно кратко интервю с фенките на отбора. Какво очаквате от матча? Вие какво очаквате? Какво очаквате? Крайно време е да ни зарадвате малко. Вие? Ако ни посветите и победа, още по-добре.